красиво. Чакай се да седна аз. Айде, идвате ли? Чакай просто малко. Айде, защото... Зелено, че съм зелено. Добре. Да. Дай И там служи. Тати, служи го, виж има една капачка там на бюрото. Ето го на Матейчо зеленото яйце. Той сега обаче ще изчакаш, мамо. Ох, че зелено. Изчакай. Ето. Ето го ще го сложим. Аз си избирам. Ето. Чакай, молитва ще казвам. Айде. Казвайте. Може се съпречи сам. Айде, готова съм? За кого този нож? Натитка ли, не знам. Тя е Не, това. в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Христос възкръсна от мъртвите, като със смърт смъртта потъпка и на тия, които са в гробовете живот дарува. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния им хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме длъжниците си, и не ни въвеждай в изкушение, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги има веки веков. Амин. Благослови Господ. Приятна закуска на всички. Чакайте сега, давайте да се избираме. Ай, Давай сега. сега. Виж, бабо. Дай на децата първо да се Бабо, изберат. виж, Те аз си- са точки. Добре. Айде, избирайте си. Давай, ние поднасяме кошничката. Те са си избрали. А Матейчик има ли? Е, Дай да да, пейте. заповядай. На Савито кой ще му избере? Това синото ще насъде. Ей, това е за Айде на мен. дядо. На Ето, баба. чук, хайде, чук. Това ще бъде. Айде, Петя, Айде, удряш. Ще е моето. Саби, ето мамо, ето. Кой почва? Удря сега на тати. Зеленото. Той ли? Къде ме Ето зелено? го, мамо. Вие трябва да сте накрая. Моето е победител, давай. Сусиция, давай. Не, аз съм Айде на накрая. тати удря. Къде ме зеленото моливче? Ау, загинах. Чакайте сега. Дай да си Айде, аз съм майка. наред. Паднала. А на Раечка щупихте ли го? Още не. Саби, Хайде, изборете се с Матейчо. ти ли ми щупи яйчицето, Видим мамо? кой е по-силен. Чакай, още не, чакай. До кого се щупи? Чакай. На Рая. Айде, Раич. давай, Чакай, Саби. не, Сави, Трябва да чакай. видим кой е победителя. Щупи му се. Матей. Дирка ли е победител? Сав. Айде, баба да си Еми, нарежем моето виж на... баничката. Дай да чупай пак да видим. С кой ти избереш? Савко, значи. Кой е победител? Роша, тук много поръчи. Защо? На дитка е тази. По-голям победител. Браво на Савито. Има още две Вие дички чакай. такива. Айде, Савито, разби. Ами Чакай дай. сега да ви дам за епицата. Разбиване. Айде, Сави. Как слагам на салфетката? Майко, дай апарата вече да го спрем. Ето. Слагай тук бабичка, слагай. Няма само твоя гръб да гледаме после. Иди. Еми, защо тук го сложи? То само моя гръб сигурно се е виждал. Казвайте сега, Христос воскресе. Просто с песен. Точно така. Дай целувка, Сави. Колко голям ще станеш, мамо? Къде ти е нослето? Как прави патето? Иска да си сложи в А чиника. кончето? Да не сипвам в малки чини. Точно. А на колко си годинки, мамо? Аз давам пример. На една, мамо, на една. А как се кара тати? А така? Матейчик, искаш малко фейдер? Не. Много е хубаво. да го береш. Много е сладък. Айде сега да видим